Уважаеми дами и господа, нещо, което бих казал покрай компютърните игри, покрай софтуер разработването, като се изпуша една цигара. Нали знаете, че колегите, софтуерите ми роботи, има деца. И какво да ги направим, и те има ли животни? Така се е случило. Ще ви кажа още едно нещо, докато ми забравя, защото аз помня. 100 годишният ми детски мозък не съм го забравил. 100% ми детски акъл в мозъка е така. С ученическия 200, с студентския 300, с стажанския 400, 500 като служител, кандидат служител, стажант, 600 спрямо стажант служител, вече като служител и като кандидат служител, така е, до 800, но като груп дабл груп, дабл груп различна юнион, така е по принцип, не е лесно. Това е, но за пушенето, не се пресняйте, пушенето винаги е застраховано. Как е? Причините, каквото и да влязло в... има разлика за разликата. Ако съм обидел себе си, по-добре себе си, на 100% за мозъка ми, по частите на мозъка на човека, станаха 700% мозък, пък съм един, 701 компютърна програма, която е Алекс с 12 бебета, но не има разлика за разлика. Знаете ли защо казаха на нещо? Нещо, когато не си можел да направиш като по-малък, като си бил в миналото, аз примерно, съм го направил по начин, по който... Нали, аз съм имам буклук на себе си, аз винаги че със себе си, не бивам буквално себе си, но ще ви дам един отговор. Колкото и добро да си направил, понякога изяждаш... Доброто в мен, за мене си, пък за дистанционно ли? За дистанционното... Имам ръка и... Всичко добро.